Драги домакини и гости на град Велико Търново, фирма Ивитал Консулт, Асоциация за развитие на изкуствата и занаятите Арис 7, Общинска агенция Царев град Търнов и град Велико Търново ви приветстваме с добре дошли! На поредния град в календара на таз годишното издание на кулинарния фестивал, за да можем да си припомняме традиционните вкусове на българските гозби, да ги пазим, но и да ги предавам на поколенията. Благодарим ви! Добър ден на всички! Благодаря ви за това, че сте тук отново. Благодаря за това, че се присъединихте и в този град към нас, за да може заедно за пореден път да видим вкусните регионални ястия на България. На професионалната кухня днес ще може да видите ученици от професионалната гимназия по туризъм, готвачи от HRC Кулинарна академия Добрич и много готвачи от вашия град, които ще представят ястия, с които да ви зарадват, както на вид, така и на вкус. След мъничко ще видим и регионалните ястия, как са представени, а през цялото време ще може да се наслаждаваме на народни песни и танци. Благодаря ви още веднъж за това, че сме заедно и наслаждавайте се с нас. Благодаря ви. Добър ден на град Търново. Искам да поздравя всички участници, всички села, които ни подкрепиха и които ще създадат атмосферата на този фестивал. Казвам се Павлин Петров и съм председател на Асоциация Арис. Асоциацията се занимава и е основана с идеята да подпомага развитието на изкуствата и занаятите в България и даването на изява на нашите творци, както на изложби, така и на фестивали. Надявам се, че тази идея ще прерасне извън граници и ще се радвам на всеки, който вземе участие днес в фестивала. Благодаря ви! След топлият прием на град Пазарджик и град Свищов, кулинарният фестивал Пъстър трапеза на гости на моя град пристигна и във Велико Търново. Проведе се на площад Майка България пред общината на града. Да попеем! Празничният ден започна с изпълнения на фолклорна група Нашенки, след което бяха обявени участниците в конкурсната част на кулинарната изложба на регионални ястия, представители на селата Хотница, Балван, Пушево, Горско Ново село и други. Независимо жури от журналисти оцени техните кулинарни изделия по следните критерии: автентична рецепта, вкус, визия, оригинална, уникална рецепта, десерт, най-добра етновизия за щанд. Участие взеха и професионални готвачи от град Велико Търново. В програмата се проведе и състезание на младите готвачи с учениците от професионална гимназия по туризъм доктор Васил Берон. В демонстрационното готвене взе участие кулинара Светослав Стоянов, който ни представи своята уникално вкусна леща, от която опитаха много от гостите на фестивала. През целия фестивален ден за празничното настроение се грижаха фолклорни, вокално-инструментални и танцови групи и състави. На сцената на площада се изявиха фолклорните групи Росен Здравец, Сполука, Аглика, Светлина, както и фолклорен дует Гайдари от град Смолян.